Здравейте, приятели! Днес ще ви покажа как загрявам по време на Fortnite игра. Ще моча мапа е ето този, може да го напишете, много добър. Буквално трябва да върви много малко пинг, обаче ако снимате TikTok видеа на YouTube ще върви към 60-50-70. Но не съм толкова много, пак можете да успеете. И така. По-късно ще има и на Fortnite, не на Fortnite, на FIFA. Май мисля си. Почвате първо някакъв фрибил тежък. Ама по-време с тук фрибилите, защото те е по-клин. Но он забил. Между другото съм забелязала, сега ще покажа. Примерно в бокс така. Имам много приятели, които вчера забелязах, че правят просто е така, слагат едно по едно, така, квадратчетата за едитнат така, и го правят супер бавно. Моите просто е така да го направят, не така. Буквално е най-бързо. Или пък едитне е така. Те направо на половина и още по-бързо. Примерно сте им взели половина, цак, цак. Той е тук, не знае къде е, цак. И така. И аз бях преди така, но даже не играя играта толкова много, преди играх много повече. По 5 часа на ден играх. Сега играя там 1 час да снимам видеята. И на всичкото отгоре играя от джойстик. Играя от Chapter 5 Season 4, ама съм доста по-добър от някои Chapter 3 играчи, между другото. Които играят с клавиатура и така. Също на този мап има за клавиатура, за мишка, за това, за джойстик, графики. Байндвер, такива работи, ако помагат. Първо загрейте с няколко дабл-ейта, да свикнете няколко 90, защото тъпно започвате и ако сте начален играч, най-добре ако сте на 4-5 седмици и не можете дабл-ейт така. Починете така 90-ки направите. Защото са много важни 90-ките. Примерно, ще се парат ботове. Да, ама как ще убиете тези ботове? Сте на така, правите така, цак и вече си на хайграунда и примерно тук на играчи ги стрелят. Буквално. Това е най-лесно. А вече там напредналите цак, цак, цак. Хватите някакви работи. А пък примерно те, които са играли от една година. Не като мен, защото аз вече може би да има една година, която да съм играл. Буквално вече можете така с даблоидите, такива работи някакви да се загряват. Също и за началните е така
серитвете тунели, що да свикнем. Направо те, които са по-напредни, направо почват да се склати, защото да. Аз не го мога перфектно. В рядки случаи го мога. Толкова го направи. Даже какво друго има. Между другото, ако играете на PlayStation, най-добре на този мап да загрявате, защото има и други графики, които може да се направите към някакви секунди. И като си ги направите, ще ви върви по-хубаво. Аз съм ги направил. Защото ще ми покажа единия вид какви са графиките. Аз ги знам. Защото съм играл този мап, така. Тук на 90. Мисля, че ето така. Не знам. Мен не мъкне, даже не мога игра. Ината графика за PlayStation. Сега да се ги оправя моите графики, между другото са на максимум brightness, тук user interface контраст на 5 на 1. Така се оправя на 1 и така. Между другото, вече сте напрегнали играч, защото аз преди бях така. Сте напрегнали играч, примерно, от джойстик. Не знам, някои играчи още играят с вибриране. Чай сега се включа направо. Аз направо те. Не знам как преди съм играл с вибриране. Много трудно. Ето тук може да се отключа, ако искате да пробвате, защото е ужасно. Аз тук съм се направил 7. Между другото, някои играчи, аз ще ви покажа как играят. Сензаторите. Това го играят на норма. Буквално аз бях го играл на 10. Буквално това е хипербавно. Аз тъй максимум да си строшам това. Строша джойстика, отколкото да са професионални играчи. Ай съм направя както преди ми беше. Доста ме сензор. Нещо съм се направил на нов строеч. Чай да го направя само фаст. Това е по... Това са най-важните неща. Само ще изчакаме
пък нямаш чака много странно клипа. И моля ви се хора, абонирайте се и лайкнете видеото. По-скоро се абонирайте най-напред, защото искам скоро, като ако стана на 50 абоната, да пускам стримове. Това съм се направил цел за тази година. Моля да видите в биографията. Целта ми е 100 абоната. А за другата година вече ако му има 1000. Не се знае. И най-голямата цел е 10 000 абоната, което според мен е много трудно, ще го направим. Но възможно. Ще стана по-добър, ще има вече стримове скоро. Не знам, маршрутовете не много гледания са били, като мене. Имам между другото много добри идеи за FIFA видеа. Но днес ще направя една такава. Ще ви я покажа. Както също ще ви покажа и днес ще играем също на Minecraft. Вече като сте свикнали леко така се на фрибилдера. Тук само намеря. Можете да сложите и крошер, ако искате. Тя не ги знам. Тук има за да се оправят оръжията. Тук можете да влезете в някакъв друг мап. На private ли ще, на по-скоро на публично можете да загреете и да се пускате към ранкет. Релоуд ли ще, Battle Royale нормален ще, Релоуд нормален ще. Между другото, знаете, сега като ми училище ще има много видеа. На ден ще има сигурно по 2 видеа. То сега само на един ден, даже през седмицата рядко ще качвам, ама събота и неделя по 2 видеа ще има. Ама като дойде лято, всеки ден много видео. И вече ако съм събрал 50 абоната, стримчета. Съм новата стая вече никой не може да се купи. Защото майка ми влизаше в другата стая постоянно и между другото, другите видеа, които съм качвала, има доста време. Много време. Също и лайкна. Не знам хората как правят по мен, но това е голяма грешка, ако правите трипълейта така. Е така, буквално ужасно. Примерно, като и аз дете не мога трипълейта, не така ми е адски трудно. Буквално така очима, но най-лесно е. И това ще е от моят клип. Надявам се да ви е харесал. Казах къде ще, ако искате можете да загрявате. И чао!